ония ден ще познаете, че аз съм в Моя Отец и вие в мене, и аз във вас. Който има Моите заповеди и ги пази, той ме люби, а който ме люби, ще бъде възлюбен от Моя Отец, и аз ще го възлюбя и ще явя себе си на него. Юда, не Искариотски, му казва: Господи, по коя причина ще изявиш себе си на нас, а не на света? Исус в отговор му рече: Ако ме люби някой, ще пази Словото ми, и Моя Отец ще го възлюби, и ние ще дойдем при него и ще направим обиталище у него. Който не ме люби, не пази думите ми. Словото, което слушате, не е мое, а на Отец, който ме е пратил. Това ви изговорих, докато пребъдвам с вас. Но Утешителят, Святия Дух, който Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Мир ви оставям, Моят мир ви давам. Аз не ви давам, както светът дава, да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Чухте, че ви казах: отивам и пак ще дойда при вас. Ако ме любихте, бихте се зарадвали, че отивам при Отец, защото Отец е по-велик от мене. И сега ви казах, преди да е станало това, да когато стане да повярвате, аз няма вече много да говоря с вас, защото идва князът на този свят и той няма нищо в мене. Но това става, за да познае светът, че аз любя Отец и че както ми е заповядал Отец, така правя. Станете да си отидем от тук. Аз съм истинската лоза и Отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва, и всяка, която дава плод, очиства я, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти поради словото, което ви говорих. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мене. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да направите нищо. Ако някой не пребъдва в мене, той бива изхвърлен като пръчка навън. И изсъхват и ги събират, хвърлят ги в огъня и те изгарят. Ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод, и така ще бъдете Мои ученици. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в Моята любов. Ако пазите Моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми, както и аз опазих заповедите на Моя Отец и пребъдвам в Неговата любов. Това ви говорих, за да бъде Моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна. Това е Моята заповед, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите това, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господарят му. Вас наричам приятели, понеже ви заявявам всичко, което съм чул от Моя Отец. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да отидете и да принасете плод. И плодът ви да бъде траен, да каквото и да поискате от Отец Мое име, да ви даде. Това ви заповядвам, да се любите един друг. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Ако бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помнете думата, която ви казах. Слугата не е по-горен от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако са опазили Моето Слово, и вашето ще пазят. Но всичко това ще ви сторят поради Моето име, защото не познават този, който ме е пратил. Сега обаче нямат извинение за греха си. Който мрази мене, мрази и Моя Отец. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не биха имали. Но сега видяха и намразиха и мене и Моя Отец. Но това става, за да се изпълни писаното в закона им слово. Намразиха ме без причина. Когато дойде Утешителят, когато аз ще ви изпратя от Отец, Духът на истината, който произлиза от Отец, Той ще свидетелства за мене. Но и вие свидетелствате, защото сте били с мене от начало. Това ви казах, за да не се съблазните.
ще ви отлъчат от синагогите, но настава час, когато всеки, който ви убива, ще мисли, че при нас е служба на Бога. И това ще сторят, защото не са познали нито Отец, нито мене. Но аз ви казах тези неща, та когато дойде часът им, да помните, че аз съм ви ги казал. Отначало не ви ги казах, защото бях с вас. А сега отивам при този, който ме е пратил, и никой от вас не ме пита къде отиваш. Но понеже ви казах това, скръп изпълни сърцата ви. Обаче аз ви казвам истината. За вас е по-добре аз да отида, защото ако не отида, утешителят няма да дойде при вас. Но ако отида, ще ви го изпратя. И когато той дойде, ще обвини света за грях, за правда и за съд. За грях, защото не вярват в мене. За правда, защото отивам при Отец и няма вече да ме виждате. А за съд, защото князът на този свят е осъден. Имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. А когато Той, Духът на истината, дойде, ще ви опътва във всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чува, това ще говори и ще ви извести идващите неща. Той ще ме прослави, защото ще вземе от Моето и ще ви известява. Всичко, каквото има Отец, е Мое. Затова казах, че като вземе от Моето, ще ви известява. Още малко и няма да ме виждате, и пак малко и ще ме видите. Затова някои от учениците му си казаха помежду си: какво е това, което казва? Още малко и няма да ме виждате, и пак малко и ще ме видите. И това, защото отивам при Отец. И рекоха: какво е това, което казва още малко? Не знаем за какво говори. Исус, като разбра, че желаят да го питат, каза им: затова ли се питате помежду си? Защото казах: още малко и няма да ме видите, и пак малко и ще ме видите. Истина, истина ви казвам, вие ще плачете и ще ридаете, а светът ще се радва, вие ще скърбите, но скръбта ви ще се обърне на радост. Жената, когато ражда, има болки, защото е дошъл часът ѝ. А когато роди детенцето, не помни вече мъката си поради радостта, че се е родил човек на света. Така и вие сега имате скръб, но аз пак ще ви видя и сърцето ви ще се зарадва и никой няма да ви отнеме радостта. И в ония ден няма да ме питате за нищо. Истина, истина ви казвам, ако поискате нещо от Отец, той ще ви го даде в Мое име. До сега нищо не сте искали в Мое име. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Това съм ви говорил с притчи. Настава час, когато няма вече да говоря с притчи, но ясно ще ви говоря за Отец. В ония ден ще искате в Мое име и не ви казвам, че аз ще поискам от Отеца вас, защото сам Отец ви люби, понеже вие възлюбихте мене и повярвахте, че аз излязох от Отец. Излязох от Отец и дойдох на света, и отново напускам света и отивам при Отец. Казват учениците му: ето сега говориш ясно и никакви притчи не казваш. Сега познаваме, че ти всичко знаеш и няма нужда някой да те пита. Поради това вярваме, че си излязал от Бога. Исус им отговори: сега ли вярвате? Ето, настава час и е вече дошъл, да се разпръснете всеки при своите си, а мене да оставите сам. Обаче не съм сам, защото Отец е с мене. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Това като изговори Исус, вдигна очите си към небето и каза: Отче, настана часът, прослави сина си, за да те прослави и синът. Според както си му дал власт на цялото човечество да даде вечен живот на всички, които си му дал. А това е вечен живот, да познае Тебе, единствения истинен Бог, Иисус Христос, когато си изпратил. Аз те прославих на земята, като свърших делото, което Ти ми даде да върша. И сега Ти ме прослави, Отче, заедно със себе си, със славата, която имах с Тебе преди създанието на света. Изявих името Ти на хората, които ми даде от света. Те бяха Твои, Ти ги даде на мене и те опазиха Твоето Слово. Сега знаят, че всичко, което си ми дал, е от Тебе.
защото думите, които ти ми даде, аз предадох на тях, и те ги приеха и наистина познаха, че от тебе излязох и повярваха, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не се моля за света, а за тези, които си ми дал, защото те са твои. И всичко мое е твое, и твоето е мое, и аз се прославих в тях. Не съм вече на света, но те са на света. И аз идвам при тебе, Отче святи. Опази ги в името си, име, което си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Докато бях с тях, аз пазех твоето име. Тези, които ми даде, опазих ги, и нито един от тях не погина, освен синът на погибелта, за да се изпълни писанието. А сега идвам при тебе, но докато съм още на света, казвам това, за да имат моята радост пълна в себе си. Аз им предадох твоето слово, и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от света. Не се моля да ги вземеш от света, а да ги пазиш от лукавия. Те не са от света, както и аз не съм от света. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Както ти ме прати в света, така и аз пратих тях в света. И заради тях аз освещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за онези, които повярват в мене, чрез тяхното слово да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, така и те да бъдат в нас, за да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ти ми даде, аз я дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Аз в тях и ти в мене, за да бъдат съвършени в единство, за да познава светът, че ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбил и мене. Отче, желая където съм аз да бъдат с мене тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Отче праведни, светът не те е познал, но аз те познах, и те познаха, че ти си ме пратил. Изявих им твоето име и ще го изявявам, да любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях и аз в тях. Като изговори това, Исус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, където имаше градина, в която влязоха той и учениците му. А и Юда, който го предаваше, знаеше това място, защото Исус често се събираше там с учениците си. И тъй Юда, като взе една дружина войници и служители от главните свещеници и фарисеите, дойде там с фенери, факли и оръжия. А Исус, като знаеше всичко, което щеше да го сполети, излезе и им рече: Кого търсите? Отговориха му: Исус Назарянина. Исус им каза: Аз съм. С тях стоеше и Юда, който го предаваше. И когато им каза: Аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: Кого търсите? А те рекоха: Исус Назарянина. Исус отговори: Казах ви, че съм аз. И така, ако търсите мене, оставете тези да си отидат. За да се изпълни думата, казана от него: От тези, които си ми дал, не изгубих ни един. А Симон Петър, който имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отсече дясното ухо, а името на слугата беше Малх. Тогава Исус каза на Петър: Сложи ножа в ножницата, чашата, която ми е дал Отец, да не я ли пие? И тъй дружината, хилядникът и юдейските служители хванаха Исуса и го вързаха. И заведоха го първо при Анна, защото той беше тъс на Каяфа, който беше първосвещеник през тази година. А Каяфа беше онзи, който беше съветвал юдеите, че е по-добре един човек да загине за людите. И след Исуса вървяха Симон Петър и един друг ученик. И този ученик, както беше познат на първосвещеника, влезе с Исуса в двора на първосвещеника, а Петър стоеше вън до вратата. И тъй другият ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе, наказа на вратарката и въведе Петър. И слугинята вратарка казва на Петър: И ти ли си от учениците на този човек?
той казва: не съм. А слугите и служителите бяха наклали жарава, защото беше студено, и стояха да се грееха, а и Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеникът попита Исуса за учениците му и за учението му. Исус му отговори: аз говорих открито на света, винаги поучавах в синагогите и в храма, където всички юдеи се събират, и нищо не съм говорил на тайна. Но защо питаш мене? Питай тези, които са ме слушали, какво съм им говорил. Ето, те знаят какво съм казвал. Когато каза това, един от служителите, който стоеше наблизо, удари през лица на Исуса и рече: така ли отговаряш на първосвещеника? Исус му говори: ако съм изговорил нещо погрешно, покажи злото, но ако добро, защо ме биеш? И Анна го прати вързан при първосвещеника Каяфа. А Симон Петър стоеше и се грееше, и му казаха: не си ли ти от неговите ученици? Той отрече, казвайки: не съм. Един от слугите на първосвещеника, сродник на онзи, на когото Петър отсече ухото, каза: нали аз те видях в градината с него? И Петър пак се отрече и на часа пропя петел. Тогава поведоха Исуса от Каяфа в преторията, а беше рано. Но самите не влязоха в преторията, за да не се осквернят, та да могат да ядат пасхата. Тогава Пилат излезе при тях и каза: в какво обвинявате този човек? В отговор му казаха: ако не беше този злодеец, не бихме го предали на тебе. А Пилат им каза: вземете го и го съдете според вашия закон. Юдеите му рекоха: на нас не е позволено да умъртвиме никого. За да се изпълни словото, което изрече Исус, като даваше да се разбере с каква смърт ще да умре. И тъй Пилат пак влезе в преторията, повика Исуса и му каза: ти юдейският цар ли си? Исус му отговори: от себе си ли казваш това, или други са ти говорили за мене? Пилат отговори: че аз юдеен ли съм? Твоят народ и главните свещеници те предадоха на мене. Какво си сторил? Исус отговори: моето царство не е от този свят. Ако царството ми беше от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите, а сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му каза: тогава ти цар ли си? Исус отговори: ти право казваш, че съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Пилат му каза: що е истина? И като рече това, пак излезе при юдеите и им каза: аз не намирам никаква вина в него, а у вас има обичай да ви пускам по един на пасхата. Желаете ли да ви пусна юдейския цар? Тогава те пак закрещяха: не този, а Варава. А Варава беше разбойник. Тогава Пилат за Исуса и губи. Войниците сплетоха венец от тръни, наложиха го на главата му и като му облякоха мурава дреха, приближиха се при него и казваха: здравей, царю юдейски! И удреха му плесници. Thank you.
Тогава Пилат пак излезе вън и им каза: Ето, извеждам ви го вън, за да познаете, че не намирам никаква вина в него. И тъй Исус излезе вън, носещия венец и муравата дреха. Пилат им каза: Ето човекът. А като го видяха, главните свещеници и служителите извикаха: Разпни го! Разпни го! Пилат им каза: Вземете го вие и разпнете го, защото аз не намирам вина в него. Юдеите му отговориха: Ние си имаме закон, и по този закон той трябва да умре, защото направи себе си Божи син. А Пилат, като чу тая дума, още повече се оплаши. И пак влезе в преторията и каза на Исуса: Ти откъде си? А Исус не му даде отговор. Затова Пилат му каза: На мене ли не отговаряш? Не знаеш ли, че имам власт да те пусна и че имам власт да те разпна? Исус му отговори: Ти не би имал никаква власт над мене, ако не бе ти дадено отгоре. Затова по-голям грех има този, който ме предаде на тебе. Поради това Пилат търсеше начин да го пусне, юдеите обаче викаха, казвайки: Ако не пуснеш този, не си кесаров приятел. Всеки, който прави себе си цар, е противник на кесаря. А Пилат, като чу тези думи, изведе Исуса вън и седна на съдийския стол на мястото, наречено каменно настлание, а по-еврейски – гавата. Беше денят на приготовление за Пасхата около 6-я час и той каза на юдеите: Ето вашия цар. А те извикаха: Махни го, махни го, разпни го. Пилат им каза: Вашия цар ли да разпна? Главните свещеници отговориха: Нямаме друг цар, освен кесаря. И тогава той им го предаде да бъде разпнат. Така взеха Исуса и той сам, носейки кръста си, излезе и дойде на място, наречено Лобно, което по-еврейски се казва Голгота, където го разпнаха, и с него други двама от едната и от другата страна, а Исуса посредата. А Пилат написа и надпис, който постави над него на кръста, а писаното бе: Исус Назарянин, юдейският цар. Прочетоха мнозина от юдеите, защото мястото, където разпнаха Исуса, беше близо до града и написаното бе по-еврейски, по-латински и по-гръцки. А юдейските главни свещеници казаха на Пилат: Не дей писа юдейския цар, но самозвание юдейски цар. Пилат отговори: Каквото писах, писах. Thank you.
Девиците, като разпнаха Исуса, взеха дрехите му и ги разделиха на 4 дяла, на всеки войник по един дял. Взеха и ризата, а ризата не беше шита, а изтъкана цяла отгоре до долу. Тогава те рекоха помежду си: да не я раздираме, а да хвърлим жребий за нея, чия да бъде. За да се изпълни писанието, което казва: разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребий. И тъй войниците направиха това. А при кръста на Исуса стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус, като видя майка си и ученика, който обичаше, който стоеше близо, каза на майка си: жено, ето синът ти. После каза на ученика: ето майка ти. И от онзи час ученикът я прибрал от дома си. След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писанието, каза: жаден съм. А като беше сложен там съд пълен с оцет, натъкнаха на Исопова тръстика една гъба, натопена в оцет, и я поднесоха на устата му. И Исус, като прие оцета, рече: свърши се. И наведе глава и предаде дух. И понеже беше приготвителният ден, за да не останат телата на кръста в съботата, защото онази събота беше голям ден, юдеите помолиха Пилат да им се пребият пищалите и да ги вдигнат оттам. Затова дойдоха войниците и прибиха пищалите на единия и на другия, които бяха разпнати с Исуса. Но когато дойдоха при Исуса и го видяха вече умрял, не му прибиха пищалите. Обаче един от войниците прободи с копие ребрата му и веднага изтече кръв и вода.